Да ви се похваля, пръв път съсипах картина по начин, по който няма никакъв шанс да го правя. Абсолютно никакъв. Това е картината. Изглежда сякаш нищо и няма, обаче всъщност е цепната на две. До тук е цепната на две. По принцип беше една поръчка, само че няма начин да изпратя тази поръчка по този начин. Естествено ще трябва да започна от начало, това е ясно. Но това, което си мислих, че мога да направя, за да не я хвърля все пак в кофата, мога да я подаря на един от вас. Ще направя нещо като giveaway за тази картина. Просто може да напишете в коментарите участвам, ако я искате. Вземете я, моля ви. Много ми е тъжно за тази картина. Реших да я щупя по изключително малумен начин. Точно накрая, когато беше почти готова и ми оставаше само да отсветя тази малка част от фона, който се вижда. В моята глава изглеждаше супер логично да започна да я използвам като витрило, за да изсъхне по-бързо, само че се цепна на две. Но все пак, ако сте готови да прежалите факта, че картината има малък козметичен дефект, наистина ще се радвам да я подаря на един от вас. Ето как изглежда козметичният дефект, показвам ви отблизо, за да прецените дали можете да преживеете такъв срам и позор и все пак да проявите великодушие и да си я приберете вкъщи. Благодаря за вниманието, ще очаквам вашите коментари.